Здравейте! И днес времето ще остане ветровито. Предупреждение за опасност. Силен северозападен вятър е в сила в 17 области от страната, а в областите с оранжев код поривите ще надхвърлят 100 км в час. При вечер вятърът постепенно ще отслабва. Минималните температури тази сутрин са между 1 и 6 градуса. През деня валежите ще спират и облачността ще се разкъсва и намалява, но по-значително ще се задържи над източната половина от страната и там ще има превалявания от дъжд на отделни места в Североизточна България от дъжд и сняг. Максималните температури ще са между 5 и 10 градуса. Над планините ще бъде облачно с валежи от сняг. След обяд в масивите от Западна България снеговалежите ще спират и облачността ще се разкъсва. Ще духа силен до бурен северозападен вятър. И утре времето в страната ще остане ветровито и сравнително студено. Ще бъде и по-често облачно, но вече само на отделни места ще превали слабо и дъжд и сняг. В четвъртък вероятността за валежи намалява, ще има повече слънчеви часове и времето ще се затопли. В петък на отделни места ще превали слаб дъжд. В събота ще е топло, денят ще започне със слънце, но след обяд и при вечер на много места отново ще превали. Такава е прогнозата за времето. Следват новините с Ангел Бончев.